Става огромен и глобален здравен, социален и икономически проблем. Въпреки напредъка на медицината в борбата с болестта, липсата на толерантност към пациентите и вирусоносителите си остава водещ проблем. У нас над 60% от хората не са склонни да са приятели и дори да спортуват заедно с ХИВ-позитивен. Повече от половината българи заявяват, че не биха работили с човек, който е носител на инфекцията. А как живеят пациентите с ХИВ в страни, където са по-добре приети? Репортаж на Кристина Налбантова. Животът на Питър се променя през 2021 година, когато разбира, че е ХИВ-позитивен. Диагнозата била шок, но успява да го преодолее. Със съпругата ми преминахме през труден период преди 3 години. Бяхме пред раздяла. Срещахме се с други хора. Беше ни трудно. Така се заразих с ХИВ. Семейството ми и децата ми ме подкрепят. Благословен съм с прекрасно семейство, което ме приема, както и местната църква. Питър живее в Великобритания. Онлайн споделя за диагнозата, за да помогне на други, които се сблъскват с страх и липса на разбиране. Мъжът казва, сега се чувства по-здрав от преди. Приема терапията си и е подобрил начина си на живот. Вдигам тежести всеки ден. Правя това не само за своето здраве, а за да покажа, че хората с ХИВ могат да са във форма, силни и здрави. Съпругата на Питър не се заразява от него. Заедно с 5 им деца преодоляват тежкия период. Да живееш с ХИВ е лесно. Приемам по една таблетка дневно, която прави вируса неоткриваем в тялото ми. Невъзможно е някой като мен, който приема лекарства и има неоткриваем вирусен товар, да предаде ХИВ. Не може да се случи. У нас едва 3% от хората биха сключили брак с ХИВ-позитивен партньор. И само 1/5 от българите знаят, че бременните с вируса раждат здрави деца, ако приемат терапията си. А част от хората никога не са се изследвали. Все повече се увеличава броя на лицата, които са диагностицирани късно. Тоест вече са под някаква форма влезли в СПИН. Това означава, че тези лица не са се изследвали никога през живота си. Затова и тази година Столичната здравна инспекция организира безплатно тестване. Хубаво е всеки от нас да знае своя ХИВ статус. Не само днес, във всеки един ден от годината да заповядат в кабинета на Столичната регионална здравна инспекция. Хората не знаят как се заразяват, опасяват се, че могат да се заразят от прегръдка, от целувка. Това споделяне на храна, това не е вярно. От началото на годината у нас 248 души са чули диагнозата ХИВ. За BTV новините Кристина Налбантова.